Никол и тук съм с трети епизод на моето оцеляване, не наше, но моето оцеляване. И както виждате, тук съм се върнал от миньорстване, мисля, че не знам какво съм правил. Тук си поснимая рано, се изпечем. Да отидем малко да поубиваме животни, защото нищо храната ни куца. А тук да гледам само овце. Но пък не ми трябват овце, така че... Фейлбат. Значи трябва да си направим ферма, защото няма животни. Така да оберем малко тук. Така. 13 минути ще стигнат. Черца. Глупости. Окей. Сега трябва да вървим бавно до хума. Няма храна, бате. Сега за момента ще направим много бърза ферма, в която да растат и така. Просто е така да растат. Ей, бе. Така. Нека тук да ги наберем. Сега ще ви покажа как да си направите... Не точно градинка, но как да си направите... градинка, като нямате много материали. Нямате много материали. Ти трябва нещо да видите или нямате колова или такива неща и то така се прави. Предполагам, че знаете, но... Така... Какво ще стигне? И бе. Така и трябва сега да растат. Кокошки не виждам наблизо. Сега едно, тук в честа. Тия неща. Добре. И сега пак ще сляда да миньорствам. Ще си направя само че една айрон кирка. И ще си взема другата каменна. Така. Like a pro. Така. Сега да видим как ще слезем. Аз имам... Оп. Да не тупнем там. Така расте, както виждате. Само да не килне нещо, но голяма работа. Трябва да има waypoint. Къде сме умрели. Омага, скелет. Няма да се занимавам, но ще трябва. Омага, не ме цели. Не ме цели, мухло. Мухло! Омага, пускам се на писво. Ще умра иначе. Окей. Като се върна от миньорството, ще се пусна пак на обикновено
Но сега ще умра и... Така. Да. Омага. Добре. Омага, то няма къде да се ходи. А не, тук се не съм идвал. Искам нещо да намеря като дънжин. Или нещо такова. Защото да си направя нещо като XP ферма или... Те да знам. Нещо за... килване. Да имам там някаква XP. Да се подсигуря с XP-то. Още айрон. Това е добре. Аха. Тук направите само окей. Добре, как е възможно толкова малка пещера или нещо такова? Тук нагоре. Тук няма да има никакви... има бе. Мъгълак, сори. Така. На тук. Тафа. Колко бързо се понижава. Слина долу им хвана. Само да не се изгубя. Омага, кола падна. Голяма работа. Така. Омага. Там виждам лапис. Ще оцеля ли водата? Омага. Омага. Диаманти! Yeah! What the hell, bitches? Омага, трети епизод диаманти. Това е Epic Pro Productions. И са доста. Motherfucker. На кое ниво? На 13? Ами супер! Това искам, така да върват епизодите. Сега тук ще направим нещо като корито. Ага. Правим нещо като корито на тази вода. Да. Омага. Така и си купаем едно каво. Още едно. Така. Омага, забравих тук да сложа. Така. Спряхме. Да. Омага, изгоря. Какво да правиш?
Ама няма да стане така. Поне един... Не, двата ще си ги върна. Сори за този... Абе, Не, няма да ги връщам. Казах, че всичко ще бъде лъджет.